Тракийско гювече. Това е една бърза рецепта за лесна вечеря. Ето как става. Трябва да се обели един домат, след което да се нареже на малки купчета. Домата се слага в глинено гювече. След това се нарязва шунка. Желателно е да на по едри парчета. Шунката се слага върху домата. Сега по-едро натрошено сирене се слага най-отгоре. Това е една ресторантьорска рецепта от модерната българска кухня. Авторката добавя печена чушка, а след това бланширани гъби или стерилизирани. Тънкостта е да се сложи малко от течността на печените чушки, ако са от буркан. И след това се поставят няколко гъби. Това е рецепта, която се готви на око. С продукти, които има налични в момента. Задължително е обаче да се сложи повече масло, поне една супена лъжица, и да се поръси с традиционната чубрица. Гювечето се слага в микровълнова фурна, което е модерният начин, и пече за 3 до 5 минути. А в обикновена фурна трябва поне 10 минути да се запече. След това се слагат 2 яйца, като е желателно да се спука жълтъка, най-вероятно за да не се пръсне. След това гювечето се запича в микровълнова фурна за 2-3 минути, докато се забули яйцето. А ето и точните продукти за рецептата. 100 грама шунка, 2 яйца, 100 грама краве сирене, 25 грама масло, 1 домат, една печена чушка, 5-6 мариновани гъби, чубрица и щипка червен пипер. Ето и начина на приготвяне. Домата се обелва. Едно кръгче се слага на дъното на гювечето, а останалото количество се нарязва на дребно. Слага се в съда за печене. Реже се шунката и се добавя. Добавят се гъби. Покрива се с филийки сирене и най-отгоре поставяме цялата чушка. Добавяме масло, поръсваме с чубрица. Така запичаме в микровълнова фурна за 5 до 6 минути. След това счупваме яйца, поръсваме с червен пипер и запичаме за още 2-3 минути, докато яйцата се забулят. А как е създадено това ястие? Нека да чуем сега. По-голяма част е взаимствано от сиренето по шопски, а идеята за гювече по тракийски ми я даде един готвач, първият ни готвач, който беше тук. Той каза, това е негова идея, значи дължа да го отбележа. Дай да направим нещо по-различно, с малко листе вътре, сирене по шопски, да го пишем гювече по тракийски. И аз се съгласих с него. И между другото клиентите много така го харесаха, защото като искат нещо по-бързо да хапнат и да е сочно. То тракийското гювече е винаги добро мезе за българско червено винце. До нови срещи и добър апетит!